Намираме се на събитието на дебюта на новия моден бранд 45+ на Евгения Хуканджиева, собственик на Visage Model Group, а сега вече и основател на свой собствен бранд. Останете с нас, за да разберете повече. До мен е Евгения Хуканджиева. Здравейте, как се чувствате на тази прекрасна вечер, с това прекрасно събитие? Ами, малко съм така в еуфория все още. За мен беше много важно да чуя мненията на хора като Жени Живкова, дизайнери, които са наистина на много високо ниво. И съм все още така хем притеснена, хем много щастлива, защото ревюто мина добре. Аз не виждах какво се случва, но чувах зад кулисите, че хората много ръкопляскаха и че така се радваха. Надявам се да се е харесала колекцията, надявам се цялата идея Magic Woman 45+ да се е харесала на хората. Надявам се да сме показали това, че жената, без значение на колко години е, тя може да бъде ефектна, тя може да бъде атрактивна, тя може да бъде такава каквато е тя и да се облича по начин, по който така таблоидите не би трябвало да контролират. А може ли да ми разкажете малко повече как въобще след толкова години в модната индустрия решихте да създадете свой собствен бранд? Много отдавна, много хора винаги са ми казали: "Айде бе, Калканджиева, направи една модна колекция." И аз винаги съм казвала: не е дошъл момента, аз чакам музата, а музата е най-важното нещо. Човек трябва да прави абсолютно всичко, което прави, трябва да го прави с желание, с онзи наивитет, в който вярва. И понеже не бях готова, сега цялата работа тръгна от прословутия календар. Вие ще получите календара, но аз всяка година от агенцията подарявам календари по Коледа на моите приятелки, с които излизаме, вечеряме, пиеме по винце и си говорим. И втора година подред те казват: "Айде бе, Калканджиева, бе, постоянно снимаш тия млади хубави момичета, нас кога ще ни заснемеш на календар?" И аз тази година, много ме ядосаха, им казах: "Добре, ще направя календар с вас." И де-факто то стана абсолютно просто така по инерция. Казвам: "Ще снимаме календар. Кой ще участва?" Така. Заснехме календар и Надето, моята приятелка, с която от много дълго време си говорим, че трябва да направим колекция, казва: "Ми добре де, ние така ли ще представяме този календар?" "Ми дай, вика, да направим и една колекция." И наистина нещата станаха много импулсивно, но пък аз съм професионалист в тази сфера, няма как да не се получат. А защо 45? Ами защото 50 вече, първо нямам още 50 и нямаше да мога да се включа. Аз съм на 48, което, нали, над 45. По простата причина, че ми трябва още 2 години, иначе не трябваше да участвам. Разбираш ли, трябваше да бъда извън проекта. А има ли нещо, което бихте искала да си пожелаете с това начинание? Ами, пожелавам си да имам музи, да имам винаги муза, дали една, дали няколко. Просто да имам вдъхновение и да имам желание да правя нови неща. Това си пожелавам и се надявам това да се случи, тъй като аз съм много позитивен човек, позитивно съм настроена, винаги съм обичала да работя, да правя нови неща, така че това си пожелавам. Може да ми кажете каква е идеята зад колекцията? Ами с тази колекция искам да покажа през моите очи как трябва да изглежда жената на тази възраст. Да е не много строго елегантна, не е прекалено
младежки, да се чувства добре, да е комфортно, да не се подчертават някои неща, които вече трябва да криеме. И така, в същото време да е много... залагам на спортното, да има по-скоро спортна визия, естествено и елегантност. Да. Някаква комбинация между двете. Да, някаква комбинация между много неща. Да. Благодаря на Жени, че ме покани, защото 45+, наистина, казва много. С това ревю, с това показване, с този календар, показва, че красотата е в годините, мъдростта е в годините. Лично моето послание към жените – остарявайте красиви, красотата е в душата. Какво е нещото, което вас ви кара да се чувствате красива? Ами, разбира се, на първо място успялото семейство. Тоест, ние като семейство, като единица, смятам, че сме успели хора. И на второ място, разбира се, професионално. Всичките ми успехи, които не са малко, нескромно звучи, но това ме кара да бъда горда, да бъда спокойна, да бъда красива, самоуверена и наистина да се радвам от това, че минават годините и все още сме живи и здрави. Има ли нещо, което бихте искала да пожелаете на Евгения Коканджиева? Евгения е едно прекрасно момиче. Ми тя не остарява. Тя за мен е най-съща. Тя е много красива, много сладка, много позитивна. И пожелавам наистина тази инициатива, която е поела така всяка година да прави календар за 45+, да продължава със същия дух. Според мен е пример за много дами 45+, как да изглеждат, как да се чувстват и как да живеят изобщо в този свят. We'll be right back.